Здравейте, приятели на футбола! Добре дошли на Лудогорец Арена в Разград. Един срещу друг, първия срещу втория във временното класиране. 5 точки разлика между Лудогорец и ЦСКА. Този двубой може да бъде съдбоносен в битката за титлата между тези два отбора. Лудогорец, единственият тим, все още без поражение от началото на сезона, нареди 7 поредни победи, за да превърне дефицита в аванс. ЦСКА не е чак толкова отдавна бе на върха в класирането, сега обаче червените изостават и просто нямат право на грешна стъпка на, може би, най-негостоприемното място, където ще трябва да търсят победата, защото дори и равенството, да, ще остави шансовете на червените за атака на първото място. Разликата от 5 точки обаче ще се запази, а предвид формата, която разградчани демонстрират, тя ще бъде изключително трудна за стопяване. Под ръководството на Димитър Димитров Лудогорец се представя превъзходно не само в България, но и в Европа. Този двубой бележи края на една много тежка серия за разградчани от 5 поредни двубоя в рамките на малко повече от 2 седмици. Така че предвид факта, че след около 2 часа Лудогорец ще може да получи двуседмична почивка заради паузата за изиграване на решителните двубои по пътя към Мондиал 2018. Сега Димитър Димитров изисква едно последно усилие от своите възпитаници. Ако Лудогорец спечели тази среща, тимът ще се откъсне на 8 точки пред най-близкия си преследвач, именно ЦСКА. Видяхте стартовия състав на Лудогорец. Това пък са избраниците на Стамен Белчев. Много интересни новини и в двата лагера, понеже червените сега са на ход. Нека да ви кажа първо имената на 11-те на Стамен Белчев. С 30 номер на вратата Виталска с Чернялска, пред него в защита отляво с 3 Антон Недялков, отдясно с 23 Александър Дюгеров, в центъра с 25 номер Александър Барти, с 5 капитанът Николай Тодоров, Кристиян Малинов с 15 номер и Робен Пинто с 6. Ще бъдат двойката вътрешни полузащитници. Пред тях с 20 ще действа Тиаго Родригеш на двата фланга. Отдясно с 11 Станислав Манолев, отляво с 10 Густаво Кулма и в предни позиции топ стрелеца в първа професионална лига през настоящата кампания Фернандо Каранга, който обаче в 3 последователни срещи не се умя да порази противниковата врата, а това някак логично съвпадна и с спада във формата на армейците. За Лудогорец на вратата с първи номер Хорхе Браун, пред него в защита с 6 отляво Натанаел, отдясно с 4 Сисиньо, в центъра с 32 Игор Пластун и с номер 30 Козмин Моци. Светослав Дяков се завръща в титулярния състав и с капитанската лента. Той ще си партнира с Абел Анисе. Светослав Дяков с 18 номер, Абел Анисе с 12. Третият в центъра на терена за Лудогорец ще бъде с 10 номер Густаво Кампаняро. Трима в атака. На върха с 74 номер Марселиньо. На двата фланга отдясно с 92 Джоди Лукоки и с 93 Върджил Мисиджан. След като именно Върджил Мисиджан поведе атаката на Лудогорец при победата срещу Левски с 2-0. Лудогорец не изневери на тази формация в двата боя срещу Спортинг Прага с много мобилна офанзивна тройка. С Клаудио Кешер оставен на резервната скамейка. Да, може и тези футболисти на върха на атаката на Лудогорец сега да отстъпват чисто физически, те обаче са изключително бързи и срещу централни бранители, които определено не се отличават с много сериозна скорост, поне не скоростта е най-силното качество на Николай Тодоров и Александър Барт. Това решение на Димитър Димитров може да има ключови последици за край на изход на този сблъсък. Димитър Димитров, който ще изгледа срещата от трибуните, бе изгонен за оспорване на съдийско решение. И по този начин сега ще трябва да бъде извън треньорската скамейка. Две промени прави Димитър Димитров в сравнение с равенството с Спортинг Прага. Яцек Горалски е оставен в запас, вместо него един футболист, който отлично знае заряда, значимостта и последствията от едно подобно дерби, именно Светослав Дяков.
Вандерсон също в запас, вместо него Густаво Кампаняро. За ЦСКА промените също са две, вместо Кирил Десподов, Александър Дюлгеров, което означава връщане на Станислав Манолев по десния фланг на халповата линия, пък Александър Дюлгеров се завръща в защитата. И вместо Божидар Чорбаджийски, който отново получи болки в кръста, една контузия, която го принуди да отсъства известно време от терените. Сега бе обновена и по този начин не позволява на Божидар Чорбаджийски да попадне в групата на ЦСКА за тази среща. Вместо него редом до Николай Бодуров, Александър Барт. Главният съдия Драгомир Драганов даде началото на тази среща. Съдийска тройка от Варна. Ще му помагат Диан Вълков и Мартин Маргаритов. Четвърти рефер Димо Вълчев. Допълнителният асистент съдии Георги Кабаков и Станислав Тодоров. Нарушение на Густаво Кулма. Много тежка ще бъде задачата и на Драгомир Драганов. Бъдете сигурни в това. Много агресивен бе Густаво Кулма тук. Цели с десния си лакът Игор Пластун в лицето. ЦСКА трябва да бъде агресивен, за да се противопостави на Лудогорец тук в Разград. Ако видим начинът, по който са позиционирани сега офанзивните футболисти на Лудогорец, Марселиньо в ролята на централен нападател, Джоди Лукоки отдясно, Върджил Мисиджан отляво. И тримата обаче способни постоянно да сменят местата си. Може би това е най-сериозният тест за противниковите отбрани. Беланис е бившия футболист на ЦСКА. Густаво Кампаняро надясно към Джоди Лукоки. Подаване към Сисиньо. Много добра игра на Антон Недялков отляво в защитата на червените. Много сериозен ще бъде натиск и върху Антон Недялков и върху Александър Дюлгеров. Фернандо Каранга преследва Козмин Моци, който хладнокръвно връща назад към Хорхе Броун. Игор Пластун. Ще трябва много да помага Тиаго Родригеш на Фернандо Каранга. Светослав Дяков застава между двамата централни бранители, когато Лудогорец изнася топката. Той е човекът, който трябва да започва атаките за разградчани. Разбира се, наред с всички дефанзивни задължения, които има. Пластун. Лудогорец предприе подобен изчеквателен стил и срещу Левски. Като че ли напълно умишлено остави играта в своята половина и с две убийствени контратаки реши нещата в своя полза. По този начин на практика че ли извади сините от битката за първото място. Сега има възможност да извади и червените оттам. Антон Недялков позасуети се. След това обаче много добре намери Станислав Манолев. Манолев към Кулма. Не се стигна този път до сблъсък между Игор Пластун и Густаво Кулма. Тъчът ще бъде за Лудогорец. Сисиньо. Пластун. Лукоки. Забави се Сисиньо. Кулма обаче не бе чак толкова напорист. Това даде възможност на Сисиньо да върне топката назад. И сега атаката на Лудогорец започва от начало. А Беланис е неизменното присъствие в титулярния състав на Лудогорец от началото на сезона. С буквално неизчерпаема енергия мадагаскарецът. Изстрел от далеч. Върджил Мисиджан го отправи. Реабилитиран в първи отбор Върджил Мисиджан, след като повече от месец бе в немилост заради отказа си да поднови контракта си с разградчани. И сега именно Върджил Мисиджан даде началото на тази много опасна атака на Лудогорец. Джоди Лукоки центрира. Там сигурен Александър Барт продължава обаче нападението. Густаво Кампаняро изстрелът му преминава над вратата. Не изглеждат особено убедителни червените в защита в началото на срещата. Няма как да не се отразят и
лошите резултати на ЦСКА напоследък. Да, армейците може да загубиха само една среща през този сезон, именно срещу този съперник, но на стадион Българска армия, когато Върджил Мисиджан отбеляза единственото попадение, а Лудогорец спечели с 1-0 във втория кръг от кампанията. След това дойдоха 8 последователни успеха, след тях обаче 3 поредни равенства в първенството, които върнаха инициативата в битката за титлата в ръцете на Лудогорец. Отлично застана Рубен Пинто срещу Густаво Кампаняро. Изненадата в стартовия състав на Лудогорец Густаво Кампаняро вместо Вандерсон. Със сигурност обаче свежият Вандерсон през второто полувреме ще бъде един огромен плюс за домакините. Сисиньо. Светослав Дяков. Никакви проблеми да се справи с Тяго. Тяго обаче все пак отне топката от втори опит от краката на Светослав Дяков. Сега Ябела не се сбърка. Дяков поправи неговата неточност. И то срещу Фернандо Каранга. Каза ви, Фернандо Каранга не се разписа в последните 3 кръга, след като в предходните 6 мача неизменно бележеше. Нарушение сега на Каранга. Получава предупреждение Каранга заради двойното влизане в краката на Светослав Дяков. Такъв е стилът на Каранга. Непримирим. Преследван, наглед загубени каузи. Тежко ще бъде задачата на Драгомир Драганов. От сърце му желая успех и да коментираме изцяло футболни неща. Оставим на заден план на съдейството, то да бъде незабележимо и Драгомир Драганов да взима правилните решения в тази среща. Първи подобен тест за Драгомир Драганов. Двубой с подобен заряд. Александър Георгиев. Натанел сбърка, Станислав Манолев му отне. Възможност ЦСКА да атакува. Това е много опасно. Тяго! Изстрелна Тяго в страни от целта. В 7-та минута ЦСКА трябваше да поведе в резултата. Грешка на Натанел. Станислав Манолев към Тяго. Фронтално срещу вратата, без съперников футболист срещу себе си. Тяго трябваше да оцели вратата тук. Просто не успя да осъществи достатъчно добър контакт с топката. Стойчо Стоилов е разочарован. Феновете на ЦСКА също. Най-много, бъдете сигурни, Тяго. Когато играеш на място като Лудогорец Арена, срещу отбор от класата на Лудогорец, трябва да използваш тези възможности, за да си дадеш шанс да постигнеш успех. Още един човек с влияние в ЦСКА, Пламен Марков, видяхме. Тук е и националният селекционер Петър Тупчев, който е редом до Димитър Димитров, до наказания наставник на Лудогорец. Елизар Димитров също. Центриране в наказателното поле, Густаво Кулма стигна пръв до топката. Още един на удар, след като тя се отбива в гърба на Сисиньо. Тяго реализира 2 попадения срещу Левски, отбеляза и гола срещу Славия. Тук обаче не успя Рубен Пинто. Нарушение на Станислав Манолев. От гледна точка на ЦСКА много важно бе да не започне контратака на Лудогорец и Станислав Манолев, изключително опитен, знаеше това. Стабилен Александър Георгиев. Малинов. Манолев срещу Натанел. Този път Натанел спечели индивидуалното противоборство. Топката обаче пак е в краката на Станислав Манолев. Като че ли започват да придобиват постепенно самочувствие гостите. Много важен пропуск обаче на Тиаго Родригеш. Как ще се отрази той върху развоя на тази среща. ЦСКА все още без победа срещу Лудогорец. Сега много сериозна неточност от Николай Бодуров. Изглежда разконцентриран Бодуров не само в тези дебютни минути. Отново ви връщам към вечното дерби срещу Левски. Когато Николай Бодуров сбърка фатално, а тук не се разбраха с Черняускас. Като че ли самият Бодуров обаче и не очакваше Черняускас да прати топката към него. Мисля си, че ще изрита напред. Остана изненадан, забави се, загуби концентрация и това веднага бе използвано. Лудогорец е отбор, който може да използва дори минимална неточност в противниковата отбрана.
Показва го във всеки един от двубоите си от началото на сезона и не визирам само двубоите в първа професионална лига. Лудогорец на върха и в своята група в Лига Европа, все още без поражения там. С 8 точки след 4 изиграни двубоя и буквално докосващ елиминационната фаза. И то в конкуренция на отбори като Спортинг Брага, като Истанбул Башакшехир и като германския Хофенхайм. Феновете на ЦСКА проявяват креативност в опитите си да щупят това изолационно стъкло, което ги дели от терена. Шумоизолиращо също така. Натанаел. Продължава атаката на ЦСКА, затова играта не е спряна. Фернандо Каранга стигна пръв до топката. Много добра реакция обаче и на Хорхе Браун, който на практика не позволи на Фернандо Каранга да отправи изстрел. Още една много хубава атака на ЦСКА обаче. Отличен Хорхе Браун тук. Сисиньо. Предвид формата на двата отбора, в която те навлязоха в тази среща, може би до някъде изненадващо, но по-добрите положения от началото на матча са за ЦСКА. Самият Стамен Белчев заяви, че ако ЦСКА играе както игра срещу Славия, червените нямат никакъв шанс да спечелят в Разград. Макар и да победиха белите с 1-0, по никакъв начин обаче не доказаха с продукцията си, че са на правилния път и че пропадането е спряно. Защото за отбор като ЦСКА 3 поредни мача, в които да не спечелиш в първенството, си е пропадане. Преди амбициите на отбора, разбира се, декларирани още преди началото на сезона. Манолев. Дюлгеров. Ново Манолев. Дюлгеров. Рубен Пинто. Също него Козмин Моци. С помощта на Натанаел и Абел Анисе. Домакините взеха топката. Пътчето обаче ще бъде за ЦСКА. Динамична среща от самото и начало. Не сме очаквали и друго. Още веднъж пропуска на Тиаго Родригеш и разочарованието му. Дюлгеров търси Фернандо Каранга в наказателното поле. Той между Козмин Моци и Абел Анисе без шансове да стигне до топката. Антон Недялков срещу Джоди Лукоки. Недялков с глава. Лукоки. Сисиньо. Марселиньо поиска топката. Изпреварен обаче от Александър Дюлгеров. Сега Марселиньо владее. Дублиран от Натанаел. Ето я тази смяна на позициите. Марселиньо вече не е на върха на атаката. Там е Върджил Мисиджан, докато Густаво Кампаняро опита от 25-6 метра да изненада Черняускас с нулев ефект. Сега обратно по обичайните си позиции. Марселиньо на върха. Мисиджан от ляво, Лукоки от дясно. Веднага обаче в мига, в който Марселиньо се изтегли към някой от фланговете. Футболистът, който заема позицията на фланга, отива на върха на атаката за Лудогорец. И това се случва някак толкова плавно, че не се усеща дори от противниковата отбрана. Рубен Пинто. Кулма. Ботуров. Лукоки. Сисиньо. Не успя. Густаво Кампаняро да овладее срещу Антон Недялков. До тук е много стабилен Антон Недялков. Марселиньо. Сисиньо. Пита да намери Джоди Лукоки. Джоди Лукоки с инструментален принос за победата срещу Левски. Асистира за второто падение Джоди Лукоки. Какъв начин само го направи, спомнете си. И изстрел на Абел Анисе над вратата. И над гостуващия сектор също така. Доста по-офанзивна бе ролята на Абел Анисе, докато защитаваше цветовете на ЦСКА преди години. Истинското си израстване обаче направи в Разград.
Малинов, Барт, Бодуров. Преса на Лудогорец. Чернялска се изчисти. Много сериозни проблеми, когато трябва да отиграва топката с крак. За Витаускас, Чернялскас. Тук се справи. Тяго срещу Дяков. Дяков продължи пътя на топката към Марселиньо. Сисиньо. Загуби. Рубен Пинто. Тяго. Опитва да намери Фернандо Каранга зад гърба на Игор Пластун, на много солиден Игор Пластун. И той бележи огромно израстване. Още едно нарушение в средата на терена. Жълт картон за Густаво Кулма. Може би и заради натрупване на фалове, защото ако това бе първо нарушение, убеден съм, че Густаво Кулма нямаше да бъде официално предупреден. Спомнете се обаче начина, по който удари Игор Пластун в началото на матча. Тук дръпна Светослав Дяков. Първи жълт картон в срещата, получава го Густаво Кулма. Хич не е доволен от това съдийско отсъждане Густаво Кулма. Наистина, ако не се лъжа, това бе третото нарушение на Густаво Кулма, само в рамките на първите 15 минути на срещата. Пластун. Хорхе Браун към Козмин Моци. Вандерсон. Всъщност Върджил Мисиджан, разбира се. Вандерсон е на пейката. Моля да ме извините за тази неточност. И аз свикнах да наблюдавам Вандерсон отляво, за това. Пластун. Сбърка Игор Пластун. Антон Недялков отне. Нямаше нарушение срещу Антон Недялков. Играта продължава. Сега обаче Антон Недялков е фаулирал със синьо. Това наистина бе така. Дяков. Марселиньо сега отдясно. Центриране на Марселиньо. Право в ръцете на Витаутас Чернялскас. Барт. Барт, пък бивш футболист на Лудогорец. В последните 6 сезона, в които игра в българския футбол, защото през последната кампания той се подвизаваше в румънското първенство за Александър Барти, да реч. В последните си 6 сезона в България той неизменно ставаше шампион с Литекс и с Лудогорец. Сега се завръща на едно много познато за себе си място. Място, където е ликувал нееднократно. 4 пъти, ако не се лъжа. Мисля, че 4 са титлите на Александър Барт с разни начали. 6 са за Дяков, който сега владее. От самото начало Светослав Дяков. Един от лидерите на Лудогорец. Още, как тимът се появи с гръм и трясък в елита на българския футбол през 2011 година. Тъчта за ЦСКА. Влизаме в 19-та минута от началото на двубоя. Лудогорец ЦСКА 0-0. С една огромна възможност за армейците, пропусната от Тиаго Родригес. Барт към Манолев, надскочен от Натанаел. Непозволено обаче. Фаул в полза на ЦСКА. В отсъствието на Димитър Димитров, Петър Колев, Георги Чиликов и Бернхард Дреер са хората, които взимат решенията край страничната линия за Лудогорец. И Петър Колев и Георги Чиликов съвсем не се съгласиха с това съдийско отсъждане. Възможност за ЦСКА и в частност за Тиаго Родригес да прати топката в наказателното поле. Късо изпълнение. Родригес. Центриране на Тиаго. Не се намеси максимално сигурно тук Хорхе Браун, но Фернандо Каранга бе бил в положение на засада. Барт срещу Върджил Мисиджан.
Никакви проблеми за Барт. Будуров. Още един спорен пас от Будуров. Джоди Лукоки обаче не успя да настигне топката след съмнителното подаване на Синьо. Будуров изчаква, Рубен Пинто се предложи. Будуров обаче праща топката напред. Никакъв шанс за Фернандо Каранга да спечели нещо подобно. Пинто. Тиаго. Каранга. Този път нито Абел Анисе, нито Козмин Моци успяха да играят с топката. Не успя обаче и Фернандо Каранга да го стори. Абел Анисе справи се с Тиаго. Няма извършено нарушение след това срещу Абел Анисе. Кристиян Малинов. Поиска Светослав Дяков съдийско решение в своя полза. Не го получи. Играта продължава. Сега Дяков бе затворен от Тиаго, затова и Хорхе Браун се видя принуден да комбинира с Козмин Моци, който ще започне атаката. Сега топката стига до Дяков. Няма нарушение срещу Върджил Мисиджан. Манолев. Фаул на Натанел. Показва Станислав Манолев, че това е второ нарушение за Натанел само в рамките на минутка. Драгомир Драганов обаче не бе впечатлен от това. Барт. Много внимателни са и двата отбора. Двете най-добри нападения си дават среща на Лудогорец Арена в Разград. По 33 гола за Лудогорец и ЦСКА от началото на сезона. В първенството имам предвид. От 14 двубоя. Повече от 2 средно на матч бележат и орлите, и армейците. Сега фал срещу Синьо. Понакъса се играта в последните няколко минути. Отново Густаво Кулма е провинилия се футболист, той вече трябва двойно повече да внимава. След като вече има жълт картон. Дяков. Пластун. Сисиньо. Не се получи и тази атака на Лудогорец. Густаво Кампаняро потърси Джоди Лукоки. Усеща се липсата на Вандерсон. Най-вече в креативен план за разградчани, защото в тази организаторска роля, в която сега е Густаво Кампаняро, щеше да бъде Марселиньо, който сега пък опита да изведе Върджил Мисиджан. Много внимателен Александър Барт. А до тук играта на Густаво Кампаняро не се получава по начина, на който на Лудогорец се иска. Натанел. Срещу него Каранга. Задържа Натанел в наказателното поле. Измъкна се от двама. Това може да бъде много опасно. Неточен е ударът на Натанел обаче. Устоя на целият натиск, на който бе подложен от Фернандо Каранга Натанел. Вижте още веднъж тук и Александър Дюлгеров трябваше да бъде доста по-решителен. Някак пасивно изгледа битката между Натанел и Фернандо Каранга, Александър Дюлгеров, и това можеше да има много тежки последици за ЦСКА. Половината от първото по време вече е в историята. Много равностойно до тук. Нито един шампионатен успех за ЦСКА, не само в Разград, изобщо срещу Лудогорец. По време на доминацията на разградчани в българския футбол в последните 6 сезона, този е 7-ият. А Лудогорец отново е на върха. И ЦСКА продължава да няма победа срещу този съперник. Има една в турнира за Купата на България обаче. В първенството нито веднъж червените не са триумфирали. Подаване към Върджил Мисиджан от страна на Джоди Лукоки. Неточно обаче. Ето обаче как за частица от секундата Лудогорец вдигна темпото. Едно извеждащо подаване от собствената половина зад гърба на Антон Недялков и Джоди Лукоки веднага го използва. Късмет за ЦСКА, че не се стигна до по-акуратно продължение на тази атака. Визирам по-подходящо за Върджил Мисиджан подаване. Върджил Мисиджан разписа се срещу Левски. Върджил Мисиджан. Димитър Димитров.
Отново видяхме на трибуните. Той има страхотен домакински актив срещу ЦСКА. Едно единствено поражение. Две са пораженията, едното обаче е служебна загуба от водени от Димитър Димитров отбори в България, когато те са били домакини на ЦСКА. Единствено последният матч, когато бе начало на Черноморец, Димитър Димитров загуби от ЦСКА. Преди това нито една загуба. Изключвам служебната на Локомотив Пловдив с 0-3. Сега обаче Димитър Димитров го няма край тъч линията. Бързо бе подновена играта. Марселиньо. Затворен бе от Манолев. Върджил Мисидян справи се с Дюлгеров. Много бързо обаче Александър Дюлгеров възстанови позицията си. Блокира опита на Върджил Мисидян да центрира. А сега и сложи край на тази атака на домакините. Каранга. Бе спрян дори преди да е помислил да подаде. От Беланисе. Ето за това е толкова важен на Беланисе за Лудогорец. Затова и целият този интерес към мадагаскареца от чуждестранни отбори и сумите, които се споменават за евентуално преминаване на Беланисе в друг отбор, са помрачителни. За българските стандарти имам предвид. Предвид сгъстената програма, в която Лудогорец се намира от началото на сезона. Ротации се правят постоянно при разградчани. Никога обаче Лудогорец не се лишава от Беланисе. Върджил Мисиджан. Марселиньо. Стартира си Синьо, далеч от него е Густаво Кулма. Реши да стреля Марселиньо. Рикошет в тялото на Кристиан Малинов и това ще бъде ъглов удар за Лудогорец. Едното ще дойде от Джоди Лукоки. 27 минута на матча. Ето го подаването на Лукоки. Никакви проблеми за Рубен Пинто. Сисиньо. Още едно центриране. Преди липсата на Койджо Кешеро, едно оръжие във въздуха, по-малко за Лудогорец. Манолев. Няма нарушение на Густаво Кампаняро. Много чиста игра на Кампаняро срещу Манолев. За пореден път Антон Недялков се справи до някъде обаче, защото атаката на Лудогорец продължава. Пас към Беланисе. Много навременен, прецизен шпагат на Александър Барт, за да възпре пробива на Беланисе към наказателното поле. Лукоки. Този път си създаде пространство, от което да центрира. Марселиньо реши да не играе директно с глава, да укроти топката за Върджил Мисиджан. Нарушение срещу Манолев. Това е предходната ситуация и чистата игра на Густаво Кампаняро. Ето тук бе фаула на Върджил Мисиджан срещу Манолев. Бодуров. Малинов. Отново Николай Бодуров. Барт. Позабави се Александър Барт. Това даде възможност Марселиньо да го атакува. Кристиан Малинов. Лошо поведе топката Кристиан Малинов. Сега тя стигна до Беланисе. Започнаха червените доста по-често да грешат в средата на терена. Увеличи се процентът на неточни подавания. Дюлгеров. Стигна до топката Рубен Пинто. Играта продължава обаче. Мисиджан. Наказателното поле Върджил Мисиджан. Центриране, изстрел от въздуха на Беланисе над вратата. Акробатичен опит на Беланисе. Много хубаво бе това, което Беланисе опита. Също толкова трудно обаче. Още веднъж. Изстрела на Беланисе не бе чак толкова далеч от истината. Удар в очертанията на вратата от подобна дистанция щеше със сигурност да затрудни и то доста Витаускас Черняускас.
Още веднъж чистата игра на Рубен Пинто, след това обаче той бе много лошо настъпен от Джоди Лукоки. Кампаняро. Сега Върджил Мисиджан на върха. Нарушение на Светослав Дяков. Малинов. Джогеров назад към Барт. Будуров. Няма сериозна преса на Лудогорец в половината на ЦСКА. Отдолу като че ли разграчани се опитват да направят това, което им донесе успех срещу Левски. Да изтеглят линията на защитата на ЦСКА по-напред и след това с подаване зад гърба и да използват цялата скорост, която притежават и Джоди Лукоки и Върджил Мисиджан, разбира се, и крайните бранители на Натанаел и Сесиньо. Ето сега възможност за Лудогорец да действа в разредени пространства в половината на армейците. Марселиньо. Центриране на Марселиньо, рикошет, тъглов удар за Лудогорец. Детайлите, способността Лудогорец да се променя буквално като хамелеон под ръководството на Димитър Димитров бе това, което направи не един и два пъти разликата за разграчани в най-важните им побой до тук през сезона. Центриране на Джоди Лукоки сега. Неубедителна намеса на Виталта с Черняускас. Все пак той успя да изчисти. Натанаел. Рубен Пинто. И сега Недялков. Будуров. Видя Каранга, той много добре продължи към Тиаго, стартира Густаво Кулма, пас на Кулма, засада обаче. Това попадение няма да бъде зачетено. Още една обещаваща контратака на ЦСКА, вижте пак. О, да. Много добро съдийско отсъждане тук. Факт е обаче, че за втори път от началото на матча Лудогорец е изненадан от контратака на ЦСКА. Тук великолепно се подредиха бранителите на разграчани, за да оставят Густаво Кулма в нередовна позиция. Около секунда по-рано трябваше да дойде паса на Тиаго към Густаво Кулма, за да има възможност Кулма да атакува по подобен начин и да продължи атаката. Това пък бе на места на Черняускас преди малко. Козмин Моци. Тодоров срещу Марселиньо. Върджил Мисиджан. Задържа топката Върджил Мисиджан. Надясно към Джоди Лукоки. Марселиньо помогна Густаво Кулма. Прибраха се гостите в последните няколко минути. Преимуществено сега нещата се случват в тяхната половина. Какво подаване на Марселиньо, Кампаняро, центриране на Лукоки. Там обаче бе Кристиан Малинов. Ето как едно докосване може да отвори атаката по подобен начин. Сбъркаха разграчани тук. Каранга. Нарушение на Козмин Моци срещу Фернандо Каранга. Иска Каранга жълт картон за Козмин Моци. Същото иска и Густаво Кулма. Каранга не е доволен, защото това бе още едно нарушение на Козмин Моци. Именно заради натрупвания Кулма бе предупреден. Тактически фаул на Моци. Знаеше, че не трябва да позволява атаката на ЦСКА да продължи след грешката. Почти съм сигурен, че и така няма да стане. Черняускас. За тези проблеми идеше реч преди малко. Усеща се огромна нестабилност, притесненост дори, когато Виталта с Черняускас трябва да играе с крака. Възможност за Лудогорец! Ударът на Върджил Мисиджан обаче е над вратата. Това бе най-изгодната ситуация за разграчани на старта на 35-та минута.
Подаване отново зад гърба на Антон Недялков. Джони Лукоки стигна до топката. Чернялскас напусна гол линията си. Бе лесно преодолян от Лукоки, а тук Върджил Мисиджан просто трябваше да оцели от празнената врата. Не го стори обаче и нулевото реми се запазва по една фантастична възможност за ЦСКА и Лудогорец в първото полувреме до тук. Тази бе дори по-чиста, може би, от унази на Тиаго Родригеш в началото на матча. Определено ЦСКА имаше късмет тук. Когато Лудогорец успее да направи това, за което говорим толкова често, именно да намери Джони Лукоки или от другата страна, Върджил Мисиджан без значение, зад гърба на крайния бранител, се стига веднага до голова ситуация. Много по-подредени обаче са действията на Лудогорец в заключителните минути на първото полувреме. Има още 10 до последния сигнал за първата част. Дяков, Лукоки. Пластун към Моци. Потърси Козмин Моци и Синьо надясно. Антон Недялков се справи. Густаво Кулм обаче не успя да неутрализира Густаво Кампаняро и атаката на Лудогорец продължава. Натанаел. Апела Нисе. Натанаел. Срещу него Манолев. Отново устоя Натанаел. Продължи към Джони Лукоки. Пас към Сисиню. Вижте вече позицията на Сисиню в противниковото наказателно поле. Кулма. Пас на Кулма към Каранга. Ще стигне до топката Фернандо Каранга. Ще трябва да се надиграва, обаче със сигурно Пластун направи го. Тиаго не успя да оцели топката при прострелното центриране на Фернандо Каранга. Двамата обаче срещу цялата защита на Лудогорец трудно би се получило така за ЦСКА. Дяков. Ще бъде интересно, ако това нулево равенство се задържи до към 60-та, 70-та минута, как ще подходят двата отбора. Нарушение на Антон Недялков, след като пропусна топката зад себе си. Бе надхитрен от Марселиньо в тази ситуация. Оптималният вариант за ЦСКА е да спечели този двубой и да се доближи на 2 точки от Лудогорец. Оптималният вариант за Лудогорец е да спечели този двубой и да се отдалечи на 8 точки пред втория. Равенството обаче ще запази настоящата ситуация, непокътната. Тези 5 точки обаче не са никак малко. И от тази гледна точка, може би Лудогорец би било окей, няма да се приеме като трагедия, евентуално равенство срещу ЦСКА, защото това ще продължи да бъде 5 точки. Лудогорец ще остане непобеден. Ще бъде интересно. Не бе много сигурен на Рубен Пинто. Още една отчаяна, но сполучлива намеса на Александър Барт. Пред погледа на Козмин Моци. Апела ни се центрира. Стигна до топката Пластун. Там обаче пак Барт изпреварва Моци. Определено в заключителните минути на първото полувреме Лудогорец е по-опасният от двата отбора. Отлично се познават Козмин Моци и Александър Барт. Бяха в основата на първия пробив на Лудогорец в Шампионската лига. Центриране на Джони Лукоки, Фернандо Каранга. Напрежението ще се запази пред наказателното поле на ЦСКА. Много технични действия на Сисиньо, след това обаче контрол върху топката му изневери. Манолев. Малинов. Тиаго. Когато преминат зад гърба на полузащитниците на Лудогорец, армейците неизменно правят хубави атаки. Александър Дюлгеров поиска топката на фланга, Манолев реши да завършва сам и бе лесно за Хорхе Браун. Много бързо обаче ЦСКА пак ще трябва да се защитава. Отлична игра с тяло на Тиаго. Манолев.
към Малинов, а след това пасът на Малинов към Фернандо Каранга го завари в положение на засада. Още веднъж включването на Александър Георгиев вляво на екрана. Манолев обаче избра да стреля извън наказателното поле. До тук двата отбора успяват да се неутрализират, затова и головите положения не са чак толкова много. В друг ден обаче спокойно резултат можеше да бъде и 1-1. Марселиньо. От ситуациите, до които стигнаха и двата тима, макар и по една, бяха много чисти. Натанел бе спрян от Кристиан Малинов. За нестандартните отигравания, за визията на Марселиньо е казано на практика всичко. Всяка това обаче е напълно заслужено. И отново Лудогорец печели битката за първата топка. Грешка на Дяков обаче. Именно в този компонент, като че ли разграчани започват да взимат преимущество в края на първото полувреме. Много по-често единоборствата са печелени от тях. Малинов. Георгиев към Бутуров. Успяха да измъкнат топката армейците от тази наситена част на терена. И сега пространство пред Антон Недялков. Комбинира се с Рубен Пинто. Манолев чака подаване. Вече топката е в неговите крака. Назад към Малинов. Манолев. Сбърка Станислав Манолев, а след това извърши нарушение. Още веднъж Абела не се спря противникът футболист. Дяков, Пластун. Извърши нарушение Манолев. Много добре знаеш това. Успяха феновете на ЦСКА да подпалят част от това шумоизолиращо стъкло. И там също кипи много сериозна битка. Тук Густаво Кулма стори ми си игра последна с топката. Това трябваше да бъде удар от вратата. ЦСКА обаче получава право да изпълни ъглов удар. Центриране на Тиаго. Намеса на Хорхе Браун. И нарушение срещу стража. Може би и вид застраховка от Драганов, че няма да се получи нещо по-опасно след това отсъждане, в което почти съм сигурен, че и той не бе много сигурен. Натанел. Изпревари Георгиев, Лукоки, Манолев. Тиаго. Пас към Кулма. Задържа Густаво Кулма. Назад към Рубен Пинто. Отново Рубен Пинто за колумбиеца. И тази атака на ЦСКА не се получи. 44-та минута на двубоя от горе ЦСКА 0-0. Важността заряда. Значението на този двубой правят футболистите екстра предпазливи. Каранга опита да продължи към Рубен Пинто, не успя. Дори минимален шанс не се откри пред Фернандо Каранга през първото полувреме, въпреки всички усилия, които хвърли бразилеца. Марселиньо загуби срещу Кристиан Малинов. Много работа върши Кристиан Малинов и в тази среща, поне през първата част в халфовата линия на ЦСКА. Сега обаче Малинов сбърка. За пореден път Абела Нисе отнема топката и дава началото на нова атака на домакините. Лукоки. Анисе. Дяков. Зад него е Фернандо Каранга. Задържа топката Дяков. Усети присъствието на Каранга. Лукоки отляво.
Центриране на Джоди Лукоки. Много неточно бе, потърси Светослав Дяков, който се бе включил. И то много добре, бих добавил. Тук по-хубаво подаване като Светослав Дяков щеше да го остави. Абсолютно непокрит в наказателното поле на ЦСКА. Рядко го прави, но винаги избирах като че ли подходящите моменти Дяков за тези си включвани от втора позиция. Последен съдийски сигнал на първото полувреме, дори преди да са изминали 45-те минути на тази част от матча. 0-0, всичко ще се решава след почивката. В самото начало на двубоя Тиаго имаше страхотна възможност да открие резултата, не успя да оцели добре топката и тя премина в страни от вратата на Лудогорец. По-късно обаче разграчани постепенно започнаха да се настаняват все по- и по-трайно в половината на ЦСКА. Усилията им кулминираха до шанса на Върджил Мисиджан, на който след асистенция на Джоди Лукоки бе задължен да продължи пътя на топката към вратата. Не я оцели обаче и така нулево реми след края на първото полувреме. Явно Лудогорец и ЦСКА ще решават тази битка през вторите 45 минути, които ние очакваме с интерес. Сега обратно към Илян Ненев и Бойко Величко в коментарното ни студио. Има много теми за разговор след това, което видяхме през първите 45 минути. Последователните провали срещу Турция и Финландия в последните месеци струваха на Хърватия първото място в групата му от световните квалификации.